Началник, как върви с отдимяването? Заели са се. 2 минути. Точно така, внимателно. Пожарникарите от Чикаго. Медици! Централа, веднага изпратете втора линейка на място. Кели! Кели! Разбрано, втора линейка пътува. Кели! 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 Кели, чуваш ли ме? Кели! Габи, как е той? Диша, но пулсът му е слаб. Тръгваме. Годишен пожарникар. Скочи от втория етаж. 14 по Глазго. Загуба на съзнание, чувствителност на крайниците, кръвно 90 на 60, пулс 100. В тази зала сме, внимавайте. По мой сигнал, 1, 2, 3. Включете система с бързо вливане. Рентген на гръден кош и таз. Да го завъртим. 1, 2, 3. Скенер, след като стабилизираме кръвното. Ние ще го поемем. Ей, ще ви държа в течение. Ей, как е той? Правят му рентген и скенер, без съзнание. Има добра новина. Движи си крайниците, няма парализа. А каква е лошата? Може и да няма такава.